Днеска ще качвай се снимам бързо. Майнкрафт клип. Дай. Чила, ще ти троша краката, бе, снимаме клип. С моите приятели. Чупа крака. Да, сега. Не, съжаляваме, малко нарочно спряхме сервера, защото да нямаме евент, хайде да видим. Знал ли си, бе? Какво? Знал ли си? Какво? Не знал ли си, вика? Да, А защо пише някакви... може да имате лак в началото, като варихме рама. Не сега колко му. Миро, смятай. 30 човека, макс на ден и са претоварили рама. Те сигурно снимат с баси, снимат, хостват с баси компютъра, човек. Може да има лак в началото, що? Претоварихме рама. Извида, точно. Искам Искам ми се написано с тия, искам ми се да пиша, с тия се филмира и... Човек, просто... Как ще претоварят рама с 30 човек? Просто ми е някакво чудно. Це глупо е. Сигурно Грош от двете. 2-3 гига. 2 гига. Компас, дето има 2-3 гига. Бе, вие в официте тук, няма ли пускате често, бе, мърш такива. Ти там ли си, бе? Да, бе. Лак, евент. Еп. 2 seconds, don't... това да не е PvP, чекай, я то да. Не е PvP. Бяга! Често, майко... Аз някъде сложи неща, бе. Ендър чест! Ендър чест, ама... Ендър чест е... не па. Той има ли на спаун? Имаше ли на спаун? Айде, ако нямаш се върнеш до тука. Да, ако не дадат да се връщаш тука, когато няма... Анелия. Айде, това ще пита. Айде, Вие дали мога отворя често? Не мога отворя често и теба. то по-старше и да може. Не знам. Айде, почвайте с папагите ги тяйте ми да ви взема айтемите, се прибирам и готово. Нойс. Заминахте в леклото. Гошката заспа. Лоше. Добре се. Лоше. Има евент. Чакай сега. Маля, то тук има лава, бе. Маля, как ще падна. Просто нямам. Значи това са малко често, бе. 5 човека къде ви. Тук съм. То колко иска? От 12 човека 5 човека. Много са, те от тебе са дни. Има празни често, бе. Аз тия... Няма лъж, защото ще майка хеба. Миро, виж. Виж го, тук се стая, тук отдолу се стая. Миро, виж го пълни сега. Виж сега го пълни. Ръмшо. Няма ли да изпуснеш така, чакай? Някой стак с диамантени блокове. Гледай, нали, някой тук пълни. Защото каза, че има празни. Да, толкова падне отгоре на това, дето ми спалнва. В смисъл, то нали е отгоре на блок, таван нещо. Не падне върху тях. Върху него, не? Чак само Евротрън, спечеля малко пари. Лоше, призни, защото ще има... Авент. Ще има... Авент. И... Ако взем се разви малко верно повече, отивам на PvP. Вода, водата. Миро, ама ти му прекваш мене, че аз игра с Хазуни, ама и ти ми беше искал, нали? Аре, това е по-че, Вече сме 7, бе, вече сме 7. Ready to play Minecraft. 10 човека, 50 000 тук, да? Ready to play Minecraft Хазуни. Fucking mother game. Да, какво динар? Пак мама, йо. Чакай. Какво написи то? Колко гигабайт рам го ползваш, го хостваш? Мулти. На 16.
Женски, моята си жена. Аре, му Айде, то писа. Тук от дозата. Аре, Лопи. маршал, давай айтемите, иначе ще има. Ой, бе, жонира. То само в един има, то в другите няма. Те Аре, бе, всички това, знаят, че тук да, ги, има. бе. Това е типа. Внимание, чата е временно спрян. Ще говори, бе. Да, затова мога пише, да. Fuck you shit, motherfucker. Крашна поради... Оу! Крашна поради рама. Не ми за Крашна, физирано бе. да си купира, често да знам. Какво? Какво? Пира често да ми. Абе, те Ти често кажи се отваря. пребът мазно. Тоест, този. Аре, бе, ба! Умре ли коня, бе? Умре ли ти, бе, Мирко, на тебе всичко ти умре. И гъзът ти, бе. Абе, яй сега, ще кажа по 2-3 долари. Ей, аре, какво става тук, бе, брачет? Оп, оп. Dominating. Махни тук. Какво? То къде е? Къде е? А, тия се Еги бават е си. тук, бе, чакай, бе, еги е. А ти дали мога да гледаш често без да го отварят? Не. Значи, добре. Не. Значи, аз знам, кой че слагах някъде. Един, следва. Миро, къде си е? Е, бе, тук е. Къде си е? Е, бе, тук, бе. Къде си, бе? Сляп ли си, бе? Къде си, бе? Обърни се. Къде си, бе? О! The fuck? Куреца, Мирка, да. Ето. Да. Тук хакерски неща стават. О! Се провежда всеки ден. Преди, нали, че само над 15 човека. Ние колко сме, бе? Тия бават. 15 човека сме, айде сега. Тия каса я баба ти, ма. Ти 17. това си е често, бе. Тебе ще има майката. И лорът един. Аре, бе. Добре. Аре. Ние сме 15 човека, сега чакаме 17 са. на сервера, и които трима са 18 админи. вече. 18. Аре, бе, да е. Супер почва. Чакай се Там за... пише разгеле. Разки. Да, отваряте. What? Какво ще ма хареса ли? Какво ще прави? Не се отваря, да, аз не мога. И Не, аз. той каза, ще можете да отваряте когато кажем. Аз отивам в някакво Аз отиваме тук е така. Аз отивам в самотен ъгъл, че изчезва тук мършава. Бей. Супер. В Не, певента, бе. викам. Премахнати се на мите. Аз почвам да цъкам по често, какво стане? Да. Аде да ти умре, какво не бе, не помощ много. Шантава. На тебе много неща ти мира. Но ти бе, здрасти. Аре, какво става, бе? 15 минути чакаме вече, не. Лайтай тук ще изпълним. Моята е. Моята е. 10, 9, 8, 7, 6. Почвам да цъкам. Ба, това са едно евент на му е. Аре, ба ти не ми дъкай там, ще ти да малко. Изчезва от моя чест по моя бук. Де. Ето, кои баба, педал. Айде де. Върле, бе, муши. Айде ти де. е сериозно? Он пише Д, айде бе. Абе, защо някой ми бърка в честа, ще го ибава, бе. Вет. Боби, ти ли убираш така е? Аз тук един чест си го обрах. Да, аз И ние. Търво. Така. Тук има едно бравенце. Дървото Няма взема. нищо, тук няма нищо, Аз тук няма. взех диамантен сет. Аз нищо. Тука. И Почти. такова Пас. такова енчантмент даже. И Аз аз. бяха го уберат тия животни, бе. Як ли вие сяла, или як ли вие, нещо ми кура. Аз Не ти мое няма бе, не мое вече!